Не съм сигурен защо изобщо публикувам това тук. Вместо да пиша някаква глупава публикация в Reddit, трябва да си довърша дисертацията и да подготвя отговори на въпросите, които тези стари кополета ще ми зададат по време на защитата. Обаче колкото по-скоро запиша всичко това, независимо дали тук или на 200 страници с двойно разположен шрифт на Times New Roman, толкова по-скоро ще мога да забравя. Или поне мога да се опитам. Кой знае, може би съм спечелил от лотарията преди да се родя и генетиката ми е предразположена към Алцхаймер, деменция или нещо друго подобно след 40-50 години. Тогава най-накрая ще се освободи от всичко това. Но това е прекалено дълго време, прекарано в чакане. Прекалено дълго време, в което ще се отдам на спомени. Твърде дълго време, в което да се събуждам всяка сутрин, напоен с алкохол, парализиран, сънувайки, че съм отново на дъното на този проклет поток. Обратно при нея. Не. Колкото и мозъка ми да се влошава от заболяване, сенилност или алкохол, нищо никога няма да ме накара да забравя нещата, на които бях свидетел в онзи забравен от Бога град. Хората винаги са разказвали истории, за да си въздействат. Историите са предпазвали децата от лошо поведение, или са обяснявали неразбираеми тогава природни явления, или са убеждавали фанатици да си закрепят бомби на гърдите. Ако има нещо, което мога да спечеля от споделянето на тази история, то да ви предупредя, че има определени места на тази земя, където завесата, разделяща реалността от нереалното, е широко отворена. Plentiful Wells е едно от тези места. На около 2 часа западно от Остин, град Plentiful Wells се намира точно в средата на хълмистата местност. Регионът е известен с многобройните си варовикови образования, като каньони, пещери и хълмове. Климатът се променя, от април до юни цялата земя около Plentiful Wells се буйна със свежа растителност. Но щом дойде лятото, жегата изсмуква цялата влага от въздуха, което прави живота невъзможен за повечето живи същества. През останалите 9 месеца от годината мястото е пустиня. Сухо, грубо, напукано като старо петно върху стара маса. Градът първоначално е заселен през 1823 година от вендите, малко известно немско етническо малцинство, търсещо религиозна свобода. Вендите не толерирали робството. Така че Plentiful Wells се превърна в едно от малкото сигурни убежища за избягали роби на юг. Преди гражданската война това не продължило дълго да. Вените нямали опит в обработването на такава негостоприемна земя. Поредица от лоши реколти и смърт на добитък довели общността до разрух. Хората са разпръснали, градът бил почти изоставен по време на отделянето на Тексас от Съюза. Ако днес се разходите из центърът на Plentiful Wells, ще забележите, че броят на затъмнените прозорци е толено по-голям от тези, които светят. След масовото изселване нищо друго забележително не се е случило в Plentiful Wells, освен няколко жестоки сблъсъци между полицията и местното афроамериканско население по време на движението за граждански права. Накратко, Plentiful Wells не се различава от всеки друг малък град в селските райони на Тексас. В края на краищата, югът е съставен от пренебрегнати места с пренебрегнати хора. Аз би трябвало да знам. Израснах на час източно от Plentiful Wells, на друго пренебрегнато място. И така, защо правя Plentiful Wells фокус на моето изследване? Вярвам, че отговорът на този въпрос може да бъде най-добре илюстриран от първото интервю, което говорих при пристигането си в града. 86-годишният Дъг Грешкен, който настоява да го нарича Дъги, живее на парцел, който принадлежи на семейството му от 1823 година. Съдейки по фамилията и годината, които току-що ви споменах, вероятно вече сте се досетили, че американският произход на Дъги намира началото си при онези оригинални уенски заселници в региона. Всъщност Дъги има едни от най-силните венски корени в Plentiful Wells. Моята баба е родена през 1864 година. Майка е била малка, когато уендите дошли в Тексас. Започва Дъги. Седим в тясната всекидневна на ранчото на Дъги. Книги и дрънкулки изпълват рафтове, монтирани на стени с дървени лампери. Рошевият килим е остарял от десетилетията тютюнев дим. Въгъла на стаята тихо се пуска Fox News на кинескопен телевизор от средата на 2000-те. Логото е прогорено във ъгъла на екрана. Виж,
Старият крал Фридрих от Прусия, мисля, че беше. Фридрих искал да обедини лутеранската църква и реформаторската църква в една единствена санкционирана от държавата национално одобрена църква. Разбира се, за вендите, бидейки набожни лутерани, те нямало как да толерират това. Затова поръчали шхуна, наречен Бен Невис. Преплавали морето и пристанали на бреговете за Галвестън. Оттам се отправили навътре и се установили в тази прекрасна ивица земя, на която се намираме в момента. Под тежкият тексаски акцент на Дъги се добавя допълнителен акцент. Гласните се закръглят по особено европейски начин. Баба ме научи на венски, когато бях дете. Не исках език да изчезне, каза Дъги. Питам го, знаете ли дали някой друг може да говори венски? Той поклати глава, доколкото знам не и тук. Вероятно някой все още го правят в отечеството. Как звучи? По същият начин, както звучит немският, чешкият и полският, като пристъп на кашлица на заклет пушач. Бих искал да чуя. Дъги се усмихна и ми каза на перфектен венски. Времето навън е горещо, слънчево, с 3 облака в небето, които приличат на купчени конски лайна. Наистина времето навън беше горещо, слънчево, а 3 облака наистина приличаха на купчени конски лайна. Разменихме си още няколко любезности в кратък момент. Накрая попитах, Дъги, чувал ли си за някакви истории за вендите по време на детството си? Дъги дъвчеше ароматизирания тървен муштук на цигарата Black and Mild, която пушеше. Да, чувал съм няколко. Семейството ми имаше една история, която беше ужасяваща до смърт. Не беше и история, която хората обичаха да разказват, честно казано, не съм сигурен кой ми е казал. Това се случило на моята прабаба, година-две след като вендите са заселили в Plentiful Wells. Земята тук винаги е била груба, а грубата земя означава груб живот, особено тогава. Смъртта се била превърнала в нещо напълно нормално за вендите в онези ранни години. Но една смърт се откроявала сред останалите. Една сутрин група деца били изпратени на водосбор в близкият поток. Моята прабаба била една от тях. Тя последвала приятелите си до насипа, клекнала и потопила кофата си във водата. Изведнъж от нея изскочило нещо голямо, червено и слузесто. Децата се паникьосали и затичали обратно към селото, след което викнали няколко възрастни. Възрастните са втурнали навън и още от самото начало знаели точно какво има във водата. Обърнали се и започнали да крещят на децата, да ги ругаят, да размахват пръчки, да ги заплашват с викове. Всичко за да ги изплашат. Проработило. Всички деца са застичали директно обратно към селото. Всички, с изключение на прабаба. Тя тичала по-бавно от останалите и веднага се обърнала, за да разбере какво става. Скрита в храстите, тя бавно се върнала към потока. Прабаба никога не забравила какво е видяла онзи ден. Тя никога не е забравила пастора и сина му, които се потопили, газейки във водата, стигаща до корема, и внимателно изнесли тялото от потока. Никога не е забравила месаря, който се втурнал в гасталак и върнал закуската си. Нито разпръснатите жени, плачещи в кърпичките си. Повече от всичко, никога, ама никога не забравила мъртвата жена, просната на брега, удрана и накъсана на парчета като заклан живот. Никой не знал коя е тя. Никой от града не липсвал. Те предположили, че може да е било някое индианско момиче от съперническото племе, което е било заловено от старите апачи и измъчвано само защото е от друго племе. Така или иначе, те решили, че не е християнка, затова я погребали в гората, без церемония. Не маркиран гроб. В този момент цигарата на Дъги изгоря до мущука, след което изгасила в пълния си пепелник, който мога да оприлича само на таралеж. Но повечето от венските неща, които научих като дете, бяха народни лекове. Дядо ми имаше нещо, което нарича лебен секар ойл или животворно масло. Някаква билкова тинктура, която щипеше като кучи син и миришеше като такъв. Хората се кълняха в нея като в панацея. Мажеше се с нея, ако мускулите го боляха.
Набореше кожата си с игли и я потапеше в раните, за да изчисти обриви или акне. По дяволите може да го изпиеш и щеше да те накара да изсереш тения дълга 10 метра. Мисля, че дядо ми беше един от последните хора тук, които знаеха как да я правят, защото след като почина, никога повече не видях бутилка от нея. Съществува и традиция да се пее и използва езика ни за лечение на болести. Когато бях на 8, имах ужасна треска. Мама ме научи на тази песен, която гласи: бягай, бягай първи огън, срещни всички деца, потоци, речни корита, с първия огън. Нека Бог Отец, Бог Син и Бог Свети Дух да ти помогнат. Да ги се изсмея. Съжалявам, това за лекарствата вероятно не е това, което искаш да чуеш. Истината е, че дори по времето, когато баба беше на тази земя, много от венските истории бяха спрели да се разказват. Шпревалд, място в Германия, откъдето произлизат вените, е била красива древна гора на брега на река. Това е било мястото, където старата магия е имала ефект върху хората. Тя е влияла върху живота им, ден след ден, и е помагала на решенията, които хората са взимали. След това са дошли тук. Вече нямало величествени кралски елени, само клощови белопашати елени с жилово месо. Нямало е вече високи борове, които криели феи в клоните си. Само рошав шубрак с 3 см тръни. Новият свят уби магията на старата земя и нашите истории умряха заедно с нея. Но неколци не упорстваха. Мога да направя всичко възможно да ви покажа няколко от старите им кости, ако мога да си ги спомня. Тук да ги отдели момент, за да събера мислите си. Облизане в устните си. Неофициално имам чувство, че да ги се опитва много да ме впечатли. Изглежда много самотен. Носи венчална хълка, но предполагам, че жена му отдавна е починала. Не съм сигурен дали има деца. Сега като се замисля, има много истории за вещици, които са оцелели. Една от тях е за момиче, което припаднало докато работело в плевня. Приятелите се опитали да я събудят, но нищо не помогнало. Те се страхували, че е мъртва, но тогава малка бяла мишка изскочила от купчина сено, скочила в устата й и се пуснала по гърлото й. Момичето се изстреляло нагоре и се върнало на работа. Страните вярвали, че мишката е дявол. Затова местният пастор помолил родителите на момичето да я заведат в църквата за преглед. Щом момичето прекрачило прага на църквата, тялото й се схванало и тя паднала на пода в конвулсии. Момичето умряло там, а от устата й изскочила малка бяла мишка, която изплашено избягала във високата трева. Друга история. Пастор отива в къщата на жена, защото се носи слух, че е вещица. Пастора й предлага пари, за да напълни кофа с мляко. Единственият проблем е, че вещицата нямала крава. Затова пред пастора тя забила пирон в стената и вързала връвчица за пирон. Започнала да дои връвта, сякаш е вино. Млякото шурнало. Не след дълго кофата се напълнила. Пастора й предложил още пари, за да напълни още една. Отначало вещицата отказала, защото може да убие кравата, с която се храни магията й, но привличането на парите било твърде силно за нея. Тя започнала да дои връвта отново, докато не пръснала кръв. Почти веднага съседът й дотичал, плачейки как кравата му изсъхнала като гниещ плод и умряла. След като вече доказал, че вещицата е вещица, пасторът разкрил, че иска да спаси душата й. В продължение на няколко години той се опитва усилено да я обърне към вярата и двамата развили странно приятелство. Един ден пасторът накара вещицата да обещае, че ако умре преди него, ще изпрати пратеник, който да го уведоми дали е успял да попадне в рай. Минали няколко години и вещицата умряла. Скоро след това пасторът седял там в градината си. Една птица започнала да лети над главата му. А после тази птица да ги замъкна. Очите му се опулиха и се взираха върсено в далечната стена. Сено току-що е видял някой да излиза по средата на магистралата само за да бъде премазан. Ще го побутнах. Ами птицата да ги? Току-що си спомних нещо. Гласът му преграхна. Побутнах го отново. Да, бе. Да ги поклати глава. Не.
Аз не мисля, че това е нещо, което искаш да чуеш. Може би мисля, че има някакви други истории за гиганти. Разпознах тона на треперещият му глас, да ги бе оплашен. Затворих тефтера и станах. И тогава казах, мисля, че имам всичко, за което дойдох, господин Грешки. Очите на Дъги увиснаха, като пълни балони с вода. Толкова скоро ли си тръгваш? Има и други истории, които мога да... Господин Грешки, от опит открих, че когато даден субект се колебае да ми разкаже история, има някаква скрита истина, която разкрива нещо мръсно за мястото, което изследвам. Ако откажете да ми дадете това, което искам, винаги мога да говоря с всеки от другите кандидати, които съм подготвил. Името ви ще бъде заличено от изследването ми и ще завърша разработката си без вашето участие. Той потъна в стола си. Добре, моля, седнете. Ще ви кажа това, което искате да чуете. Просто моля ви, седнете. Надвесих се над него за още миг, но накрая приех молбата. Той заговори. След Пърл Харбър, баща ми се е записал в морската пехота и го изпратиха във Форт Рука, в Алабама. Бях на 11, когато той замина. По това време всички живеехме заедно в една къща. Мама спеше в твърде голямата си празна спалня. Двете ми по-големи сестри, Шарлот и Юдура, споделяха една и съща стая с мен, а баба спеше на тавана. Баща ми я доведе тук и я настани на тавана на третия етаж, няколко месеци преди японците да нападнат Хавай. Това задоволи две нужди. Първо, баба остана съвсем сама, след като дядо почина. Естествено, баща ми искаше да се грижи за собствената си майка в момент на нужда. Другата причина беше умствените способности на мама вече не бяха напълно действащи. Не беше чак толкова лошо. Сутрин преди да тръгнем на училище, мама преговаряше думи и фрази на венски с сестрите и мен. Нямаше значение дали това бяха неща, които ни беше учила преди години. Караха ни да се чувстваме сякаш всичко е нормално. Когато се върнахме от дома обаче, тя отдавна бе психически нестабилна. Лигата й се тичаше от устата и седеше в масивен футел, който я изяждаше така, както рака изяжда костта на стара куче. Най-лошото беше, че имаше бурни кошмари. Будах се от нейните писъци. Беше предимно безмислици, неща за черни сърца и пръсти ровещи от земята. Мама се събуди една нощ от самотохата и предполагам, че не можеше да го поднесе повече. Тя се качи по стълбите към тавана и крещя на мама, казвайки неща като това как всички искаме тя просто да умре и да ни остави на мира. Писците на мама събудиха Шарлот, Теодора и мен. Чухме всичко. Господи, никога няма да забравя как чух хленчета на онази възрастна жена. След като мама се върна, тропайки долу. Искам се да бях се качил, да й правя компания. Вместо това просто плаках в сгорницата си. Разбира се, кошмарите не изчезнаха, така че аз и сестрите ми станахме нощно бълногледачки на баба. Работихме на смени. Шарлот се качваше една нощ. После беше ред на Юдора. После мой. Това продължи няколко седмици, но скоро дори на сестрите ми им писна. Единствената ми работа тогава беше да осигурявам утеха на баба през нощта. Мразех го. Въпреки че в къщата имахме електричество, то не стигаше до тавана. Мама ми даде малка свещ и кутийка кибрид, които държах на нощното шкафче, което споделяхме с Шарлот. Ако баба започнеше да плаче, моята работа беше да запаля свещта, да се кача на стълбите и да взема място до кревачето. Сега, ужасно много обичах баба, но Боже мили, как се промъквам през онази тъмна като смола стая, воден само от малък пламък. Как виждам онази потънала стара жена в треперещи спазми. Как си запушвам ушите, защото крещеше толкова силно, че ме болеше. Как я събуждам, как я успокоявам. Как свалям чершафите от леглото й, защото се изпотила, изпикала или насрала. Как приемам извиненията й, въпреки че ме наричаш с името на баща ми. Боже, помогни ми. Не мисля, че съм мразил нещо в живота си повече от това. Никога няма да простя на майка си или на сестрите си,
че ми го стовариха всичко. Една нощ обаче се събудих и беше тихо. Беше объркващо, но пък се замислих, че тялото ми просто се е приспособило към това да се буди точно в този час. Лежах там и се слушах в тишината. Исках да кажа, че какъв е смисъл да спиш, когато скоро ще се събудиш отново. Времето минаваше. Все още нищо. И така след известно време си позволих да подремна. Обърнах се настрани и го чух. Или по-скоро не го чух. През цялото време, докато бях буден, лежах в леглото си и чаках виковете на баба. Имаше почти незабележим шум, който беше останал незабелязан. Не беше реч, не беше скърцането на пружини на леглото или дъски на пода. В ъгъла на стаята ми, скрито под уморените въздишки на сестрите ми, нещо дишаше. Умът ми бръмчеше и хвърляше искри като ефтина играчка. Каквото и да беше там, беше достатъчно умно, за да знае, че ще бъде хванато, ако отвори очи. Веднага, щом се обърнах, нещо в отговор затейдах. Каквото и да беше там, не беше никакво дигаво животно, беше интелигентно. Лежах там, затворих очи, стоях неподвижно. Надявах се каквото и да беше в стаята да загуби интерес и да се върне там, откъдето е дошло. Ослушвах се колкото можех по-внимателно, но не чух нищо. Нищо не може да задържи дъха си толкова дълго, помислих си. Може би просто духаше вятър или водата се движеше по тръбите. Не знам защо го направих. Може би просто за да си покажа, че всичко идва от въображението ми. Но отворих очи. Бях глупак, че го направих. В очертанията на тъмнината видях нещо. Нещо забутано в ъгъла на стаята ми. Близо до върха му две малки светлини се отразяваха от чифт черни топчета. То се взираше право в мен. Хората си мислят, че чистият ужас се изпитва мигновенно. Не е така. Това е като пиянска топлина, която започва в задника ти и превръща краката ти в дим. Топлината се изкачва, обгаря корема ти и изпълва дробовете ти с смола. Накрая паренето достига до върха на главата ти и цялото тяло е като обляно в бензин. Когато огъня най-накрая се разпали, разбираш, че си направен от дърво. Не можех да се движа, не можех да говоря или дишам. Господи, не можех дори да затворя очи и да пожелая всичко да се изпари като сън. Беше твърде близо. Ако бях казал или направил нещо, то щеше да осъзнае, че е разкрито и щеше да се нахвърля върху мен моментално. Какво щеше да направи тогава? Щеше ли да забие ногти в корема ми и да ме разкъса? Щеше ли да забие съби в гърлото ми или щеше да предложи нещо по-лошо от смъртта? Мислите ми не промениха нищо. То се изправи. Стъклото на прозореца на спалнята ни хвърляше кръстовидна сянка върху тялото на съществото, докато то се изправяше. Ръбрата му се виждаха под тънката като хартия кожа. Кръв се стичаше по гърдите му, издуваше се по кръгля му корем и се слепваше в коса. В едната му ръка имаше нещо, купчина пера, плът, изчупени кости. Усещах се от никавата миризма на гния. Нещото проговори. Гласът беше уморен. Сякаш издаваше само една единствена гърлена дума, която не разпознавах. Звучеше като глупост. Думата се повтори 3 пъти, всеки път по-тиха и по-изпълнена с умора от предишни. Когато приключи, нещо се затътри към вратата на спалнята. Отвори я рязко и тръгна към останалата част на къщата. Черна мъгла ме погълна. Пикняк се стичаше по предната част на бедрото ми и се събираше на матрак. Не съм по-добре от баба, помислих си. Не съм по-добър. Събудих се от треперещият свят. Не, това беше Йодора. Тя беше върху мен. Фащаше ме за раменете и ме молеше да се събудя. Първата дума в главата ми беше огън. Но и това не беше правилно. Варосаните стени над стаята ни светеха от слънчевата светлина, а не от пламък. Йодора ме извика да изляза от къщата. Тялото ми реагира бавно.
но не беше толкова безполезна, колкото беше предната нощ. Кочих от леглото си и се отправих към вратата. Преди да отворя, се обърнах назад и видях Шарлот да плаче в леглото си. Юдора я удари шамар и я хвана за ръка. После ме погледна. "Върви", каза тя. Отворих вратата към коридора и видях как мама стои на стълбището на третия етаж, тискайки пушката на баща ми, крещейки ни да се махаме. Един поглед към пода обясняваше всичко. Мишелови. Десетки от тях, разкъсани като най-омразното плюшено мече на капризно дете, попиващи дъските на пода с гнила плът и кръв. Водеха до стаята на баба. Юдора изкара мен и Шарлот в двора. След това влетя вътре, за да вземе един от пистолетите на татко от кухненското чекмедже. Излезе малко по-късно и ни каза, че мама ще остане вътре и ще се обади на някакви хора. Пекохме се по толеното слънце 2 часа. После дойде в линейка. Като конска кола беше. От белия ван излязоха повече мъже, отколкото си мислех, че е възможно. Срещнаха мама на верандата. Тя им каза някои неща и влязоха вътре. Баба излезе на носилка. Беше жива, но в погледа й вече нямаше нищо. Човекът, който обичах, беше изгубен в някаква постоянна лудост. А устните, които бях целувал, не знам колко пъти, бяха обляни в кръв. 2 месеца по-късно в къщата ни пристигнаха още мъже. Само че униформите, които носеха, бяха зелени, а не бели. Имаше нашествие на някакъв остров в Тихия океан и баща ми бе убит. Бяхме съкрушени, но аз още повече. За разлика от майка ми, Шарлот и Юдора, аз разпознавах името на малкият остров, на който баща ми е починал. Чувал съм го и преди, 2 месеца по-рано. Тогава не разбрах, но това име беше произнесено 3 пъти. От окървавени устни с гърлен празен глас, идващ от ъгъла на спалнята ми. Гладалканал. Това беше последната дума, на която баба ме научи. Имах безкрайни въпроси към Дъги, но виждах, че историята си бе взела своето. Цялата онази младежка енергия, която имитираше, беше изчезнала. Сега виждах само самотен, уморен старец, седнал криво в креслото си. Спомнях си как описа баба си, седнала в стола си и си помислих, че описвалото се отнася и за Дъги. Рак на костите при старо куче. Благодарих му за отделеното време, написах телефонния си номер на визитка и я пъхнах под пепелника на Дъги. Станах твърде много, така че ще се изпратя сам господин Грешки. Той не ме погледна, само кимна. Почти бях излязъл от стаята, докато Дъги каза: "По това време всички се чудихме защо Мишелови. И откъде мама е намерила толкова много?" Обърнах се и попитах как е успял. Той все още не ме гледаше. Свира мене. Не знам откъде са дошли. Никой не може да го обясни. Но може би знам защо е убил тези Мишелови. Устата ми трепереше. Реших да не го насилвам. Той каза: "Имах син някога. Като баща ми той загина във войната. За разлика от баща ми, той нямаше избор. Беше призован 24 юни 1971 година. Виетнам. Колкото и да се опитвах, молех се това никога да не се повтори. Онези мъже в зелени униформи отново бяха на вратата ми, държейки сгънато знаме. Исках да се самоубия. Взех пушката на татко, същата, която мама държеше на стълбището на третия етаж преди години, и отидох достатъчно навътре в пасищата, откъдето вече не можех да видя къща. Бяхме продали допитъка отдавна, така че поне щях да бъда сам. Езерото Лейтко се простираше пред мен. Прадядо ми е бил мъдър. Той построи имението си на висока равнина, далеч от останалата част от селото. Нашето семейство беше едно от малкото, които останаха на парцела си. И го запазиха през годините. Дори когато умирахме от глад, дори когато Вандербилт наводниха долината. Ние намерихме начин да останем.
Сега нищо от това няма значение. Нямаше друго семейство, което да стане. Преди да успея да сложа цевта под челюстта си, чух няколко грачещи птици. Не мисля, че някога съм чувал птици да звучат така. Всички да цвърчат и да пищят по този начин. Беше достатъчно странно, за да ме изтръгна от това чувство. И погледнах през рамо. На около 100 метра разстояние беше старият дъб, на който Фреди играеше. Построих му блюка от гуми, когато беше на 7. Всичко това отдавна беше изчезнало, когато навърши 13. Но той все още обичаше да седи там под сянката. Беше точно там, където Фреди седеше. Приличаше на човек, имаше ръце, крака и глава, но не беше. Беше съвкупност от размахващи се криле, черни пера и месести вратове, мишелове, всички смесени в човешко изображение, танцуващи, радостно, вулгарно и оргиастично. Осъзнах защо това кряскане беше привлякло вниманието ми преди миг. Защото звучеше толкова човешки. Той ми се смееше. Въздухът в стаята беше горещ и задушаващ, да ги ме погледна. Така не довърших историята за тази вещица. Тихо попитах. Как завършва да ги? Птицата кацна на рамото на пастора и му проговори. Без значение колко усилено се опитваш да я спасиш. Само един пръст стигна до рай. Останалото гори в ада. Сутринта и току-що завърших преописването на интервюто на Дъги в Google документ. Не знам какво да мисля за историята му и не съм в състояние да психоанализирам. Но е ясно, че връзката на Дъги с неговия венски происход е оказала дълбоко влияние върху психиката му. В моменти на силна травма и му е причинило халюцинации. Както и да е. Това са всички теории, които ми останаха тази вечер. Това е първата ми ножа в Plentiful Wells и съм развълнуван какво ще предложа другите ми интервюта. В момента съм отседнал в Чарлстън Хаус, старо викторианско имение, което е било място на ужасяващо убийство и самоубийство през 1911 година. Освен това е единственият действащ хотел тип нощувка с закуска в Plentiful Wells. Какво болезнено щастие за мен. Утре сутринта ще имам възможност да поговоря с собственика. Междувременно ще се опитам да си почина. Може би от историята на Дъги, но чуруликането на птиците пред прозореца ми на втория етаж звучи странно човекоподобно тази вечер.